Това е най-големия мост в света. Изграден от купища желязо и бетон. Емоция, може би еднократно усетена от тези, които биха го посетили веднъж, дваш. Мост изграден за 4 години. А това е нашият мост. Градим го от 2005 година до днес. И това е нашият мост. И още. И още. Такива мостове много. Моста на Елена, единствен. Кое го прави такъв? Мост между поколенията е единствен по вида си форум, който отговаря на нуждите на младите фолклорни изпълнители и обединява поколения фолклористи. Единствен по вида си форум, в който за всичките му издания до момента са взели участие над 2000 деца, ученици и студенти. Статут. Майстори обучители през годините. Камерно музициране и композиция.
Народно пеене. Акордеон. Лектори. Съвременни деца на моста. Sejo di me obido me nigde joro mori ne najdo, nigde joro ne najdo me vaše selo mori do trio, vaše selo do triora, prvo joro mori Petrunki, prvo joro Petrunki. За автора. Край вашите порти, Козумеленке, край вашите порти. Там си загуби Козумеленке, медни кавали. Не ги ли найде Козумеленке, не ги ли найде. И ако онзи мост в началото транспортира пътници, товари, нашият мост транспортира знания, бит, култура и фолклорното изкуство за поколения напред. Ако онзи мост е изграден за 4 години, нашият се гради от столетия. Роди се в Търговище. Но винаги съм казвала, че мястото на този форум е в средните музикални училища по фолклор или Академията в Пловдив.
Там е люлката на фолклора и те имат ресурса и възможностите да го правят. Елена Василева. Благодарности на професор доктор Тони Шекерджиева, Новак, ректор на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство, професор Асен Диамандиев, град Пловдив. На доктор Николай Гурбанов, председател на Националния фолклорен младежки съюз, които приеха мисията на моста между поколенията, превърнаха я в своя кауза. На добър час! Да пребъде!